5 вълнуващи факта за Джемре Байсъл и нейната роля като Лейла в Лейла. Оценките на миналото до светлината на прожекторите. Родена на 5 февруари 1999 година. В Измир Джемре Байсъл носи свободния дух и артистичната искра на зодия Водолей. Още като дете с четка в ръка и безброй мечти в сърцето си, тя показва, че е предопределена за нещо необикновено. Освен актьорския талант, тя има и изключителни умения в рисуването, което добавя още един пласт към артистичната й душа. Пътят и не е бил постлан с рози. Докато учи изкуства в университета ЕГЕ, Джемре неуморно преследва мечтата си. Първата й роля в Ешил Денис през 2014 година е само началото на една впечатляваща кариера. По-късно тя печели сърцата на зрителите в Бахт Оюно, където нейната химия с Айтач Шашмас е незабравима. Всеки труден момент в живота и я прави по-силна. Освен наградата Изгряваща звезда, тя печели и наградата за най-добра драматична двойка през 2022 година. Обожава животните и често се включва в благотворителни кампании. Джемре признава, че е черпила вдъхновение от своите собствени емоции и житейски уроци, за да придаде на Лейла толкова силна и автентична енергия. Известно е, че често импровизира на снимачната площадка, добавяйки дълбочина и реализъм към образа си. В образа на Лейла, Джемре разкрива дълбочина и емоция. Една млада жена, изправена пред загуба, болка и несправедливост, която се завръща, за да търси отмъщение и справедливост. Персонажът й е вдъхновен от силни жени, а Джемре признава, че Лейла е един от най-предизвикателните й образи досега. Всеки кадър с Джемре като Лейла носи искреност и сила. Тя ни напомня защо обичаме добрите истории, тези, които разтърсват душите ни. Нейната химия с Илхан Шен в Ашк филми също заслужава внимание, като доказва нейния талант да създава незабравими екранни партньорства. Ако и вие сте сред феновете на Джемре Байсъл и героинята й Лейла, споделете любимия си момент в коментарите. Харесайте видеото и се абонирайте за още вълнуващи истории от света на киното.